Здравейте! В това видео ще ви покажем как може да използвате нашата система, за да може да си създадете мобилна апликация, като се конвертира вашия сайт. Първо избирате бутона "Направи ново приложение". След като го изберете, трябва да напишете името на приложението. Имайте предвид, че когато го качвате, т.е. когато изберете ръчно качване, трябва да е абсолютно със същото име. Ако е при автоматично качване и има несъответствие с името, което сте попълнили, и името, чрез което трябва да го пуснем трябва да го променим ние. Така, нека започваме. Нека първо да напишем името на приложението. Даваме си някакво име. Даваме си URL адреса, който е. Едно от задължителните условия е уебсайтът да има SSL протокол. Това значи, че връзката трябва да е криптирана и сигурна. В противен случай шансът е голям самото приложение да не бъде пуснато в магазините, дали ще е на Google Play, дали ще е на App Store, тъй като това е едно от задължителните неща. Така, може да си изберете цвятна тема, като има предварително готови темплейти на цветове, както може и ръчно вие да си добавите цвят, който искате. Цвят на заглавието ще рече каква да е темата, дали да е светла или тъмна. Това нещо може в процеса на работа да бъде променено. Шаблони за оформяне. Имате няколко налични шаблона. В момента сме направили само 4. За по-нататък ще има и повече шаблони. Те много зависят от условията на самите магазини. Имат си определени стандарти как трябва да изглеждат. Така, нека да поговорим за самите шаблони. Първият шаблон, който е предварително натиснат, е шаблона за странична лента плюс бар. Това ще рече, че бар е горната част на самото приложение, а страничната лента се появява един бутон тук вляво, в който като го натиснете, ще ви се зареди навигацията, която сте добавили. Tabs and Bar означава, че барът тук горе ще се покаже, т.е. името на вашето приложение. Тук може да има допълнителен бутон, а Tabs са иконки долу, които са навигационни, които стоят по принцип в страничната лента, ако сте избрали странична лента. Ако сте избрали Tabs and Bar, ще се показват тук долу. Бар означава само отгоре ще се появи бар, който е с цветова схема и с името на вашето приложение. Blank ще рече, че абсолютно нищо няма да се показва, ще се зарежда изцяло вашия сайт, без да има нещо отгоре, без да има нещо отдолу. Като тези шаблони в процеса на работа на следващите стъпки могат да бъдат постоянно променени. Така че не се притеснявайте, дори да изберете това или това, да натиснете продължи. На по-нататъчен етап може да ги променяте. На по-нататъчен етап ще разберете какво е странична лента, какво е таб, какво е бар и така нататък.